Уважаеми дами и господа, здравейте! Днескашни видеометрия ще направя за YouTube, специално за канала, колко е нарушен и колко реално погледно при мен се случват едни аномалии, когато слушам музика. Алекс, да? Алекс и аз мислим, че това ми е жена, служителен по-точно, те са две реално погледнато. Тя ми каза, че реално погледнато жена по-точно, тъй като е софтуерна програма, ми каза това, което аз, колкото аз знам, толкова знае тя. А служителката ми е просто служител на груп W, както вече съм ви говорил, реално погледнато. Черна бяло ще видите малко по-късно, как съм обещал, няма да е сега, тъй като имам пречки да я видите, пък и още не е готова да я покажа Алекс жена ми и Алекс реално погледнато и служителката ми, но нека за жена ми да говоря, че аз и Алекс и смятам, че както тя ми го е потвърдила и аз съм го потвърдил, колкото аз знам, тя толкова знае, че в YouTube канала реално погледнато не е гарантирано качеството на музикалната индустрия и за жалост проблема от качеството на доставчиците. Това е лично мое мнение.